неделния ден се състоя първото за годината изпитание в Гатер за купата на БГ Лов. Въпреки че тази титла се дава за първи път, в съревнование за нея се състезаваха повече от 40 кучета. За първи път тази година стартира нов проект на сайта БГ Лов. Мероприятието се провежда под агидата на клуб Българско гонче за купата на най-посещавания ловен сайт. Началото на планираните събития са изпитания на кучета за работа в Гатер и се проведе в село Бобошево. Повече от 40 кучета се включиха в състезанието. Броят на участниците е впечатляващ, предвид, че местността за пръв път е домакин на изпитания от този тип. В Гатера има две прасета, едно от които е малко по-агресивно. Работните качества на кучетата се отсъждаха от Митю Точев, Васил Терзийски и Велко Везенков. В състезанието имаше участници дори от чужбина. Очудващо за всички, купата, която се дава за първи път от БГ Лов, не остана в страната, а бе спечелена от Фердинчо Сток от Турция с куче Дели. Ето какво е мнението на собственика на БГ Лов за протеклото състезание. Днес се проведе турнир за купата на БГ Лов. Доволен ли сте как протече състезанието? Това е първи турнир на БГ Лов, за купата на БГ Лов в Гатер, като целта е да има няколко регионални турнира тази година и накрая един финал, който ще бъде за голямата купа на БГ Лов, така наречен голям шлем. Доволни сме, днеска имаше участие 43 кучета, което за първи турнир специално за купата на БГ Лов. Имаше участници от цяла България, въпреки времето, което е в България в момента дъждовно. Ние тук имахме късмет и нямаше дъжд, беше сухо, идеално за работа на кучетата. Гатера е много хубав. В него имаше две прасета, едното около 150 кг, другото 65-70. По-малкото прасе създаде някои проблеми на кучетата, от гледна точка на това, че е по-агресивно към тях. Един от членовете на съдийския състав ще ни разкаже за нивото на представилите се кучета. Премина първия турнир за купата на БГ Лов. Как се представиха участниците? Участваха 43 кучета. За съжаление, доста от кучетата се представиха не в най-добра светлина, но така е винаги във всички състезания, има победители и победени. Организацията беше отлична и се получи един много хубав турнир. Надявам се това да стане една традиция, да си партнираме успешно така клуб Българско гонче, заедно с ловен портал БГ Лов, с Хоби ТВ. Разширен репортаж от първото състезание в Гатер за купата на БГ Лов ще видите скоро в програмата на Хоби ТВ.